все повече млади хора. Нажежените страсти от последните избори са провокирали младите жители на морската столица да поискат висше училище за обучение на народните политици. Какви са още предложенията им за промяна, обобщава председателят на Сдружението на младите психолози Петя Събева. Лимит на горната цена на хранителните стоки, следени за корупция в училищата и вузовете, вузове за политици, според тях трябва да има, да се плаща за образуването на партия, да има изисквания към политическите позиции на кандидатите. Относно безработицата, предложенията, които младите хора дават, са по-ранно пенсиониране, повишаване на заплатите, уеднаквяване на условията за работа, премахване на корупцията и купуването на дипломи. Целта на проекта е да се спре изтичането на млади хора от града към чужбина. В проучването Варна, привлекателна за младите хора, са се включили 306 младежи на възраст от 14 до 35 години. Направен е подбор и обучение на млади доброволци като тренинг водещи. 20 от тях получиха своите сертификати от сдружението. Вече е създадена и база данни с техните досиета. Младежите могат да бъдат обучители на общинско и национално ниво.